Здравейте и добре сте ми дошли в Влогмас ден 13. Днес е събота и ще отидем на разходка в Бургас. Сега минавам да взема свекървата и отиваме да подишаме малко морски въздух. Общо взето днеска така ще ни мине деня, малко почивка, разходки. Ако има нещо интересно, ще се включа после. Така, здравейте отново. След последните кадри, които гледахте от събота, днес е понеделник. Нищо повече не съм снимала. Нещо интересно, което ни се случи на връщане от Бургас, беше, че на един паркинг една жена така не ме видя, че идвам от лявата страна и леко ме чукна отстрани. Не се случи нищо, кой знае какво, но свали малко от боята на колата. Общо взето, да, случват се такива неща. На мен беше за първи път и честно казвам се постреснах. Като карате, оглеждайте се преди да тръгнете. В неделя имах малко задължения и трябваше да обикалям в магазините, да търся тоалети за мен и за Ванеса, тъй като на 23-ти сега в петък има рожден ден. И общо взето съм доста ангажирана с самата организация и изобщо не ми беше до снимане. Сега ще завърша този влог с една рецепта, която бях видяла от интернет и ми се стори интересна. Така че отиваме направо към кухнята и ви показвам какво ще правим. Гледам тук, трябва там. Само искам да ви покажа с каква коледна престилка съм. Подарък е от Нели, моята свекърва. Много е сладка. Не казах какво ще правим. Ще правим мъфини. Ще ги направим най-обикновени мъфини. Те не са нищо кой знае какво. Но след това всъщност е интересната част и ще ви покажа какви коледни мъфини може да си направите за празниците, които са доста красиви. Хайде да почваме! Първото нещо, което ще направя е да добавя брашно, 2 чайни чаши. Значи това е голям букук от джамбо. Захар, половин чайна лъжичка, бак пулвер 1 брой. Аз използвам тези от Lidl, които са по 10 грама. Сега в друга купа ще разбия яйцето. Ще прибавя прясното мляко 1 чайна чаша. Прибавя 1/3 чайна чаша олио.
Прибавяме ванилията. Сега прибавяме течната смес към тази с брашното. Ето така се получава сместа. Най-обикновена смес за мъфини. Пекам мъфините на 180 градуса в предварително загрята фурна за 20 на минути. А сега продължаваме към крема. Този крем е същия, между другото, който използвах за канелен тироца, така че ще направя същия. Ще добавя 2 пакетчета крема сирене. Добавям 60 грама пудра захар. Две чайни лъжици добавям ванилия. Сега ще добавя малко зелена боя. Ще отрежа малка част тъй като тези фуники са доста големи, ще отрежа малка част, за да мога да направя елхички. Ще разтопя малко от този шоколад, обикновен черен, и ще сложа малко вътре, за да има някакъв пълнеж все пак, да не са така празни. Мъфините, между другото, се получиха и се надуха супер много, получиха се уникално. Сега започвам с самата декорация. Само исках да кажа, че трябваше да се оставя малко и от белия крем, за да поставя на основа и след това да залепя самата фунийка. Ще го направя с зелено, защото забравих, но вие да знаете, при вас ще се получи по-добре. Ето, горе-долу трябваше да се получи нещо такова, но с една ръка наистина ми е доста трудно. Ето ги самите елхички, как се получиха. Мисля, че станаха доста ефектни и е нещо различно, което може да сложи на коледната трапеза. Сега не знам дали този крем ще остане така по-твърден. Предполагам, че когато се сложи в хладилника ще стегне повече. Но общо взето, мисля, че се получиха доста красиви. Благодаря ви, ако сте останали до край. Ще се радвам да се абонирате, да харесате видеото и ще се видим отново утре. Чао!